Искало ли ви се да направите една уникална снимка с вашия фотоапарат и след това да я споделите в мрежата? Може би ще трябва да направите няколко промени или да добавите ефект. Ами ако решите в същото време да гледате клип, проведете видеоразговор или проверите почтата си. Колко устройства ще ви трябват, за да го направите? Отговорът е само едно. Вече може да спестите доста време и средства, имайки всичко това само в едно устройство. Това е новото ревю на Android България и в него ще ви покажем, че всичко вече е много по-лесно с Samsung Galaxy Camera. Galaxy Camera е хибрид. В себе си той носи част от възможностите на професионален фотоапарат и съвременен смартфон. Оборудван с красив дизайн, Galaxy Camera спокойно може да грабне окото на всеки един от нас. И така, нека да поговорим за външния вид и хардуера на устройството. Апаратът наистина е едно творение на дизайнерите на Samsung. Изработката е елегантна и удобна. Дисплея на апарата е 4,8 инчов с резолюция 720x1280 пиксела. Няма как да изключим и Gorilla Glass 2 покритието. Отпред е и обектива на камерата, за която ще поговорим подробно малко по-късно. В горната част е бутонът за включване, снимане и контролерът, който е за приближаване. От дясната страна имаме 3,5 мм аудиожак и микро USB порта. Отляво е високоговорителя и бутона за светкавицата. Отдолу под капачето е слота за SIM картата и microSD картата. Също така HDMI порта и батерията. Galaxy Camera има 1,4 GHz 4-ядрен процесор и 1 GB RAM, които се грижат всичко да работи гладко и без проблем. Тъй като се предполага, че ще правите доста снимки и видеозаписи, вътрешната му памет е 8 GB. А ако това не ви стигне, може да си сложите и microSD карта, като се поддържа максимум до 64 GB. Батерията на апарата е 1650 мАh и не е сред най-мощните, но напълно достатъчна да издържи един ден интензивна работа. Всичко това прави апарата само 300 грама. При включване на Galaxy Camera виждаме, че интерфейсът, който е TouchWiz, е същия както и при останалите модели на компанията. Няма някакви съществени разлики по менюто, приложенията и останалите джаджи. Нещо, което е ново, е приложението за редакция на снимките. Операционната система на апарата е Android 4.1.1 и съдейки по начинът, който работи, определено може да се каже, че всичко е оптимизирано, за да се справя добре и да изпълнява всяка команда с лекота. Сега нека да обърнем внимание и на основното предимство на апарата, а именно неговата камера. Тя е 16 мегапикселова и разполага с сензор CMOS. Оптичното приближение е 21 пъти, а светлосилата на обектива е от 2,8 до 5,9. Голямото приближение на обектива ви дава възможност да заснемете обекти, които иначе няма как да видите. Хубавото при Galaxy Camera е, че приближението е оптично, а не дигитално. Това означава, че то се извършва от оптична схема от няколко елемента, които са групирани. Освен това, има вградена оптична стабилизация и ксенонова светкавица. Камерата ви позволява както автоматични, така и пълни ръчни настройки. При автоматичния режим апаратът ще избира сам кои са най-подходящите настройки според ситуацията. Ако имате познания по фотография, можете да настройвате според това какво вие желаете да заснемете. Имате опция за промяна на скоростта на затвора, което определя бързината на заснемане. Също така можете да промените и стойностите на блендата, като с това определяте колко светлина да минава през обектива. Освен това можете да регулирате и стойностите на ISO. От Samsung са предвидели и готови режими за снимане. Те ще спестят време за подготовка на дадена снимка. Време, в което ще изпуснете мига, който искате да запечатате. Виждате, че режимите са доста, но все пак ще поговорим за някои от тях. Макро. Предполагам, повечето от вас са запознати с играта за макроснимка. Режимът ви позволява да заснемете обекти от много близко разстояние. Пейзажно. При него може да направите снимка с уникални цветове. Създаден е специално за снимки, които акцентират върху пейзажа и небето, като засилват зеления и синия цвят. Най-добра снимка
Тя ще ви позволи да изберете най-сполучливата от всичките. С режим красиво лице той е предвиден най-вече за портретни снимки, като извършва автоматична корекция на малките несъвършенства в лицето. Или по друг начин казано, прави автоматичен ретуш. От допълнителните настройки ще видите, че имате възможност за избиране какво да е качеството на видеозаписа. Също така можете да изберете качеството на снимките, яркост, направляващи линии, GPS тагване и още много други. Освен добрия софтуер и хардуер, камерата предлага и възможност за директна обработка и споделяне на снимките в социалните мрежи. Все пак да не забравяме, че това е и смартфон. За целта може да ползвате вградените приложения като Instagram и PhotoWizard. Те имат богат набор от възможности за персонализация на снимките. Можете да ги режете, завъртате, добавяте различни ефекти и така нататък. Всичко необходимо, за да направите снимката още по-уникална, преди да я споделите. Едно интересно приложение е Paper Artist. То също служи за персонализация на снимките, но по-различното е, че го правите като рисувате по снимките. Избирате си какъв да е ефекта, коя част от снимките да се виждат по нормален начин и коя не. А наборът от ефекти е наистина огромен. Освен социалните мрежи, снимките могат да се споделят и по друг начин. Един от тях е AllShare, което го има вградено в Galaxy камера. Нужен ви е активна Wi-Fi връзка и двете устройства да поддържат самата функция. Така, по много лесен начин можете да достъпвате от едното устройство до другото и да разглеждате снимките в галерията. Освен AllShare, може да се ползва и функцията Wi-Fi Direct. Ако функцията се поддържа и от двете устройства, трябва само да изберете снимката, която ще пращате, след което кликвате на тази опция и я споделяте. На другия телефон ще се появи, че получава файл и трябва само да го потвърдим. След секунди снимката вече е изпратена. Предполагам, всеки от вас си качва снимките на компютър, където ги съхранява и разглежда. С Galaxy камера може да спестите много време, като за целта ползвате Dropbox. Това е облачна услуга, която ви дава определено място за съхранение на информация. Чрез опцията за автоматичен upload, снимките могат бързо да се качват в облака. Оттам те са лесно достъпни през всеки компютър или телефон. И така, защо Samsung Galaxy камера е подходящото устройство за вас? На първо място трябва да отбележим, че това не е просто камера. Това е мултифункционален хибрид с безброй възможности. Определено не е професионален фотоапарат, но кой от тях може да се похвали с такъв дисплей? Тези 4,8 инча без съмнение ще са много удобни при разглеждане на снимки. Хардуерът няма да отстъпи по нищо на новите смартфони. 4-ядреният процесор с тактова честота от 1,4 ГГц и 1 ГБ RAM са напълно достатъчни за игри и мултитаскинг. Апаратът няма да забие или да се замисли при зададена команда. С една от най-добрите версии на Android функционалностите стават все повече. С него можете да сърфирате в интернет, да ползвате имейл акаунти, да качвате всичко важно за вас в социалните мрежи и винаги да сте близко до важните за вас хора. Поставяйки SIM карта в него, достъпността до мрежата е възможна от всякъде, като това ще ви позволи да водите разговори през приложения като Skype и Viber. Вече няма да е нужно да ползвате компютър, за да организирате снимките си. Благодарение на софтуерът всичко това може да се направи и от самия апарат, а с функции като AllShare и Wi-Fi Direct споделянето е като детска игра. С 16 мегапикселовата камера ще запечатате всеки важен момент и то с добро качество. Всички опции за персонализация на камерата и умните режими ще ви помагат снимката да стане още по-добра, а редакторите ще изчистят образа, правейки я уникална. Да не забравяме, че камерата записва и с 120 кадра в секунда. С напредването на технологиите всеки ден сме свидетели как устройствата стават все по-умни и близки до нас. Това е Samsung Galaxy камера, един умен фотоапарат.